Добре. Между другото, ако не ми знаете името, аз се казвам Стивен и фамилията ми е Радославов. Имам 4 братя. Те може да влезнете в каналите. Айде бе. Те си спорят да не бием. Ето вижте се. Глубоки рок следи да паднат върху. Ама само двама удариха, те си пускат. Ама такова да ги бие никакъв дъм. Ето като сега. Канала трябва да е такова. Да ви любира. Където. Ето така. И сега ще се бием срещу гъбата. Между другото сега почват малко такова по-трудничко, защото стават по-големи левели. Сега този левел е 40, а аз съм 50. Добре, пускам Микеланджело с Скайбърта. Ето виждате. И сега ме напръска. Ето това се очакваше. Айде. Шведер. Готово. Следва да го бяли или да дам малко живот на приятелите. Малко успех. Разбирам да го уча. Ще плата малко кръв. Мога да умра. Така не бил шведер. Защо би е толкова малко демидж? Сигурно защото ме напръска с газ. Не би така. Ще пусна на потенциал. А последния, където ще избим, са не един, а двама. Те са 46. Но един ще ги изби, защото един е лед, другия е лава. От тези камъните, когато се бих на първото ниво. Това тук. Ето този. Ще се бием, но само че двама. Сега да си изберем Леонардо, Донателло, Микеланджело, Рафаело от Космоса в 4-ти сезон и Акулата. Акулата е затворник, ма забравих и той как се казваше. Много имена забравям на тези. Ма те са толкова много. И това е последното ниво, където ще игра. И чакайте, ще правя и втори клип. Само за да върши нивото, да го покажа на неща. Чакайте да се върши. Не, чакайте също. Айде бе.
Точно Микеланджело ли избра да удръж? Той го удари само с един лазер. Добре. Утре ме е най-големия, защото има най-много кръв. Малени му набих по цялата кръв. И вече е такова. Кранк е елиминиран. Сега да видим колко ще направи той. Между другото, с тези играя за първи път, а не за първи път, играх един път с тях. И сега знам какво трябва да биеме и какво не. Добре. Пускаме кораб. Летящия кораб на фугитивите. Не гледайте колко демидж бие! Микеланджело! Не! Какво прави, бе? Сега ще се отмъстя. Добре, йотко. Ето го и Крагнард. Между другото, ако знаете малко за професионалните нинджа, има някакви епизоди, където те имат детски и те предсказват какво ще правят нинджите. Добре. Сега видяхте Микеланджело. Не! Екипът ми, бе! Бе, какво ти става, бе? Ти добре ли си? Не, загубих. Ами, ще пусна едно бонус ниво, защото той ме уби. Това не е честно. Защото са двама, а то трябваше да са един. Ще пусна пак с космическите, защото само с тях не стан да игра. А по-нататък ще има и с други космически ще игра. Останаха още 3 вида. Къде? Къде? Айде! Имам и още игри, между другото имам още игри на космически нинджа. Мога да играем с тях. Кой знае? Не знам и аз. Ската са лесни, тези за 41 не са босове. Добре. А повече ще ги убия. Сигурно за така ще свърши клип. Айде, давай. Бегай. Едно кое катако? Как остана жив след такъв удар? Той би много да мечтува. Ще пуснем детето на тока. Готови сте. Свършени сте. Чакайте. Съдим кой лево ще стане. И 77 сме устройва. Устройва. Това беше много яко. Айде, чао. Между другото, ако искате да си изтеглите играта, казвам пак. Изтеглете Happy Mode. И напишете Legends на английски.
Това беше от мен и айде, чао!